Здравейте, приятели! Днеска ще газираме нещо. Айде да видим какво. Трябва да махнем тук чорапчето. Махнем чорапчето. Добре, какво толкова да газирам? Аз газирах толкова много неща. Тук боровинки, ягоди, лайм, мента. И ще видим. Ще измислим нещо. Да, аз съм машината. Газири истинска кола. Приятели, чухте ли? Това беше машината. Тя ми каза да газирам истинска кола. Добре, сега ще я послушам и ще газирам истинска кола. Айде да видим какво ще стане. Ето хорила истинската кола налята, ето бутилката празната от чешето. Айде сега в машината. Затегаме си горе. Така. И сега газираме. Ще да така. Ще може, да. Ох. Айде още един път така хубаво. Айде сега клапана да пуснем тук, да обеззадушим малко системата. Това е мармалът стане. Не, машината иска газирана вода, газирана кола и аз какво да правим? Изпълнявам желанията. Така че хора, вие ако искате нещо да газирам специално, пишете в коментарите, абонирайте се за канала, харесайте видеото и съвсем скоро ще пускам нови серии с такива странни, забавни. Айде, газирали се хубаво колата. Я да видим сега. Леле. Здраве! Ау, яко е газирано. Ау, мармелад. Чакам, пишете в коментарите какво да газирам следващия път. До нови срещи, приятели. Тук си има ограничител до къде да се сипе. Така, махаме чорапчето. Завъртаме и газираме. Айде трети път за щастие, обезлушаваме. Охо, някаква работа. Добре стана този път. Айде, живи и здрави. В шишенцето до максимума слагам в машината. Така. И сега газираме. Един път. Айде още един път. Айде 3 пъти за щастие. Сега обезлушаваме. Така. Готово. И вадиме. Айде. Ого, добре стана. Я да пробваме. Този път по-малко жертви. Айде хора, лек и приятен ден. Здравейте, приятели! Отдей чета един коментар. Газирай ракия. Ето сега ще газираме ракия. Ето наливаме си тук до ограничителя. Наливаме. И сега ще сложим в машинката да го газираме, да видим какво ще се получи. Домашна ракия. Да видим. Така. Ето сега газираме. Айде още един път, 3 пъти. Леле. Ого.
И вадиме. Така е. Домашна ракия. Я да пробваме. Яка работа. Много хубаво. Искате вие да си закупите такава машина, да си газирате каквото пожелаете. Използвайте моя промокод VLADUN и линк ще намерите в профила ми. Лек и успешен ден!